Тая песен е свързана с нашия род. По време на Балканската война, моят дядо Никола, на който аз съм кръстен, е попаднал в плен. Те са превзели Одрин и са напреднали малко по-напред, но турците са им направили чувал и са ги пленили. И ги карат на някакво пристанище да работят. Там е работил той около 2-3 години. Отива един български параход и почва да отваря с някакъв товар. Той намерил изгоден момент да отиде при собственика на парахода и го помолил да го скрие в парахода някъде, да може да се прибере в България, да избяга, защото има 4 малки деца. Човек е бил добър, човек му казал така, като нареждаш тия чували, там до онуй прозорче, ще оставиш едно празно място за един човек. И той празно място ще го покриш отгоре с един чувал. И когато наближи вече да натоварвате целия такова, ще дигнеш чувала, сядаш отдолу под него и слагаш го горе върху себе си и никой да не личи, че има пипано. Чувал, че има отгоре. И човек отдолу. И той направил така. След като са излезли вече след той в открито море, го извикал при себе си собственика на парахода, нахранил го там за човека и го закарали с парахода, отчел до Бургас. В Бургас помолял това да работи 2-3 дена на пристанището, за да може да разтоварва там и да вземе някой лев, да си извади билет, да дойде до Казанлък. Той няма нищо, човека. И там ден или два ли работил колкото, там платил му това собственика, качва се и пристига в Казанлък. Казанлък тръгва, тогава не е имало нито пътища, нито коларски пътища само е имало. И тръгва пеш през местността Вала, дето му викаме, и пристига тук вече в нашето село. Да, ще го довършим.